Нека топло да приветстваме тази вечер Закарая Анани, Камал Селим и Уалид Шуебат. Бог да ви благослови! Тази вечер, за да разведрим атмосферата, ще бъде страхотна вечер. Знам, че имаме 2 часа за говорене. Ще кажете 2 часа? Тук това е нещо нормално. Но ще бъдете доволни. Слушайте внимателно. Намеренията ни са да ви обучим. Вярвам, че живеем във време, в което Америка, макар да не го съзнава, се бори за живота си. И трябва да разберем, че само Божията любов и Божието Слово могат да променят сърцата и умовете на тази нация и на тези, които искат да ни навредят. И тази вечер съм благословен да ви представя един брат, за когото Бог е направил точно това в живота му. И така вие поздравихте тези мъже, но поздравете първият ни говорител Камал Салим. В името на Исус. Амин. Това е духът на Америка, който познавам. Америка е земята на свободните, домът на смелите. Това е земята, в която милиони са умирали за свободата, която имаме днес. 11 септември е не само атака на страха, но е обявяване на Трета световна война на Америка. Днес ислямофашистите заявяват това и се заселват в тази земя, защото днес Съединените американски щати са крайната граница. Те смятат, че Америка трябва да бъде завладяна, за да може свободата по света да се разруши. Днес това е пред прага ви. Какво ще направите вие по въпроса? Какво ще направите по въпроса? И така, посланието, което ще говоря тази вечер на първо място, ще бъде предизвикателно и ще ви събуди. Ще ви накара да се смеете и ще ви накара да плачете. Но оттам нататък е ваш ред. Преди да стана християнин, бях воин на Аллах. Обичах Аллах с цялото си сърце. Моят път беше джихад. Всъщност, един от разказите обобщава всичко. Една жена говореше по телевизия Ал Джазира онзи ден. Тя плачеше и репортерът я попита: "Защо плачеш, жено? Защото загуби 9 сина като мъченици ли?" Тя каза: "Не. Плача, защото нямам повече синове, които да дам за джихад." Полет 93, който беше извършен в Съединените американски щати, е факт. Тези войни, тези герои направиха нещо много по-мощно от всички други. И днес Америка трябва да заеме позиция и да се бори с тероризма. Тероризмът е тук, за да завладее тази страна. Днес тези хора се опитват да купуват земя, за да построят полумесеца, обърнат с лице към Мека, с 99-те имена на Аллах изписани на него, като паметник на своя народ, в земята ни, в лицето ни, в дома ни. Но искам да ви покажа картината на Съединените американски щати днес. Ето как изглежда Америка днес. Искам да ви го представя много нагледно. Дойде 11 септември и Америка се събуди. Поогледа се. Не знаеше какво става. Америка натисна новинарското копче. Полегна си. И пак заспа. Една от двете най-купувани стоки за потребление днес е алкохолът. Втората е матраците. Америка обича да пие и обича да спи. Но тази вечер сме тук, за да направим, и желая да ви благодаря, че ни позволихте да сме сред вас. Искам да ви отдам чест за вашия кураж, за това, че се отворихте за истинската кауза и истинския призив. Пасторе, благодаря ви.
Роден съм в Близкия изток, в мюсюлманско семейство на сунити с 14 деца. Нямахме много, бяхме бедни. Имахме къща с 3 стаи, кухня, всекидневна и спалня. Кухнята ми беше любимото място. Това беше моето пространство, където не трябваше да се боря за живот. Всичко се даваше безплатно. За останалото трябваше да се боря. Ние знаехме какво представлява животът. Да живееш и да умреш за Аллах. Семейството ми бяха джихадисти, фундаменталисти, мюсюлмани. За ваше сведение, имахме повече от 14 имама в семейството. Един от братовчедите ми беше главен имам, най-святият в исляма, най-висшият ранг. Вкъщи, в кухнята, научавахме какво ще бъде нашето бъдеще. Ето как се научих. Четяхме Корана, майка ми ни учеше и ходихме в ислямско училище. Четяхме там, където се казва: това, което научих днес, каквото вършиш, малко или голямо в живота си, ще има значение за или против теб. Баща ми идваше и казваше: сине, Аллах ще притегли всичко пред тебе и според това, което си вършил, добро или зло, ще отидеш или в ада, или в небето. По това време бях на 6 години и знаех, че това беше времето да извърша много повече от това, за което бях призван. Знаех, че животът ми се измерва с делата ми. Трябваше да живея за Аллах. Трябваше да се представя добре. Вие, християните, имате свобода. Може да сте направили каквото и да е и ще ви се прости. Исус умря за вас, за да живеете вие. В нашия свят ние умираме, за да може да живеем. Това е разликата. Мъченичеството е безплатният ми билет да отида в небето. В нашето небе има много девици. В нашето небе има много алкохол, много легла, много храна. Това е обещанието, което ни се даваше. Този живот не е нашето небе. Това е ада за нас. Но когато отидем там, всичко ни се дава. Казах на майка ми и баща ми: как е възможно тук да гладуваме, а там да ни се даде. Като дете майка ми четеше от една книга с поезия за един войн, който се казваше Антара Мишкат. Той казваше: да живея потъпкан в рая, това не желая. Но да живее горд в ада, това е мястото, където желая да съм. И това беше моделът, който ми беше представен. Да живея и да умра за каузата. Учението на майка ми беше: сине, ако убиеш евреин, ръката ти ще свети пред трона на Аллах и небесното воинство ще празнува, че ти си убиец на евреи. Учението на баща ми беше: исляма, сине, трябва да господства. И като четяхме от хадисите, хадисите са това, което Мухамед е казал. Това е от Букари и от Муслим. Денят на исляма няма да дойде, докато мюсюлманите не се преборят с врага. Дори камъните и дърветата ще извикат: Абдулах! О, мюсюлманино, ела! Има евреин зад мен, ела и го убий! С това съм захранен. Онзи ден гледах един филм по National Geographic. Показаха едно африканско племе. Един човек хвана скорпион и започна да изцежда отровата от опашката на скорпиона. Взе една змия и изтиска цялата отрова от нея. Втората картина беше една майка, която роди дете. Детето беше току-що излязло от утробата на майка си. Бащата взе отровите и ги смеси. Взе една капка от отровата и я пусна върху езика на детето. И докато правеше това, аз си мислех: що за баща или майка биха направили такова нещо на детето си? Следващата картина показваше около 7-8 деца, които тичаха към една гора с лъкове и стрели на лов за своя обяд и вечеря. Същия ден една змия ухапа едно от децата по глезена. Познайте какво се случи с детето. Абсолютно нищо. Имаше такъв имунитет към отровата, че дори не разбра какво се е случило. Змията в този ден стана обяд. Змия кебаб.
Вижте, това става в този край на света. Това е учението, с което сме израснали от детството си, че Америка и Израел трябва да бъдат унищожени. Америка с силата на евреите и християните се опитва да унищожат света. На това ни учеха. На 6 години сънувах сън. Беше най-добрият ми сън като дете. Бях облечен в бели шорти. Седях на бял кон. В дясната си ръка държах двуостър меч, в лявата си ръка държах двуостър меч. Седях на този бял кон и денят на исляма беше настъпил, а християните и евреите стояха строени отпред. И като стояха в строй отпред, тръгнах напред с меча в ръка. И когато редиците идваха към мен, аз просто им отрязвах главите. Главите им падаха в краката на Аллах. В този ден навлязох в редиците на врага. И докато влизах в редиците на врага, мюсюлманите също навлизаха. В същия ден умрях. Издигнах се пред лицето на Аллах. Аллах се смееше весело и каза: само лудият ми Камал може да направи такова нещо. Какво сънуват децата ви днес? Какво ви разказаха последно за сънищата си? Аз бях 6 годишен. В Америка има няколко мюсюлмански групи. Има съвет на американската вътрешна група. Те са умерени мюсюлмани. След това е мюсюлманското братство. След това национално-американско мюсюлманско студентско движение, което набира много студенти, които да ходят на война директно от университетите. Когато бях на 7 години, ето къде се записах. Бях записан в кварталната джамия. На 7 години мюсюлманското братство ме записа в тяхната група и ми казаха: искаш ли сила? Исляма е сила. Така започнах да изучавам исляма задълбочено в дома си и при тези хора. Сега имам Корана в ръка и силата на Аллах. След 3 месеца цялата група се присъедини към ООП, Организацията за освобождаване на Палестина. Като дете нямах играчки. Нямах нищо. Всичко, което знаех, беше, че трябва да живея и да умра за Аллах. Това учех. Когато отидохме в лагера на организацията ООП, видях най-голямата игрална площадка пред себе си. Имаха катерушки, гладки стени, въжета, кални дупки, в които можеш да копаеш, да скачаш и да играеш. Като дете много се развълнувах. Войните дойдоха при мен и някои от тях имаха големи бради чак до тук. Можеше да помиришеш такъв войн от 3 мили разстояние. Един от лидерите дойде при мен и каза: дете, искаш ли да бъдеш войн? Казах: аз съм войн. Аз съм войн. Той ми каза: не можеш да бъдеш войн, ако не знаеш как да използваш оръжие. В този ден той ми подаде автомат Калашников. Аз коленичих, взех калашника в ръка, той хвана ръката ми и аз изстрелях 30 куршума във въздуха. В този ден бях преобразен. Барутният въздух, който излезе от автомата, беше въздухът, който исках да дишам. Беше ми приятел. Сега притежавах и двете сили. Знанието за исляма и автомата. Кой ще ме спре? На 7 години отидох на първата си мисия, пасторе. Отидохме на сирийските възвишения, голандските възвишения. Изкачихме се и там имаше тунели, изкопани под земята, дълги много километри, които навлизаха в Израел. На гърба си като 7 годишен имах раница с писания, автомат Калашников, зареден с куршуми, ръчни гранати, блокове динамит с батерии, 7 и 9 мм пистолети. Това имах в малката раница. Там се срещнахме с овчарите, а те вързаха раниците около корема на овцете и така ги вкараха в Израел, за да изпълняват мисии срещу невинни евреи, които никога не се биеха и не знаеха какво означава истинска битка. Това правех, когато бях 7 годишен. Като се върнах вкъщи, братята, сестрите ми, съседите, майка ми беше застанала на вратата заедно с всичките жени и викаха: викна победа.
Вик на радост към небесата. Да живее Камал, героят на исляма. Братята ми стреляха с пушки и всички танцуваха. Баща ми взе меча и щита си и танцуваше. Помислих си, аз съм Джеймс Бонд. Аз ще променя света на исляма. Ще превземем Ерусалим и ще въведем ерата на исляма. Ерата на исляма. Днес вие се борите с ерата на исляма. Вие не се борите срещу хора от 21 век. Борите се срещу хора от средновековието. Когато се борите срещу такива хора, те носят в себе си нещо от древността. Те казват, искаме да си върнем това, което ни принадлежи. В Европа тези хора маршируваха по улиците, във Франция, в Германия, в Белгия, в Дания и хванати под ръка, маршируваха и казваха, това е нашата земя, това е нашата земя, това е нашата земя, това е нашата земя. Един от репортерите ги пита, какво имате предвид? Това е вашата земя. Ваша земя, защото сте граждани на тази земя ли? Те казват, не, нашите прадеди не завършиха завоевателната война. Америка. Америка. Стани! Събуди се! Отвори очи! Днес посланието е представено пред вас. Хората на исляма не се страхуват да кажат кои са. Вашите баби, дядовци, майки и бащи са ви направили прекрасни домове и са ви дали прекрасна земя. Днес имате сигурност. Но кой ще даде сигурност на вашите деца, когато пораснат? Кой ще им каже, днес стоя на стената на тази страна? Аз съм шофарът в пустинята, който вика, събуди се, Америка! Направи прав пътя за Господа, защото идването му наближи. Започнах да набирам доброволци. Набирах други деца. Мохамед, моят съсед, искаше да бъде също като мен. Отиде при майка си Фатима и каза, искам да бъда като Камал. Фатима дойде при мен и каза, прави каквото искаш с него, само ми го доведи жив и здрав. Взехме го и го обучихме. 7 годишни ние искахме да воюваме срещу Израел. Казах им, какво ще направим? Като се върнем, ще бъдем герои. И ще ни приветстват като супермените на това ново поколение. И тези деца празнуваха. Отидохме чак до сирийските възвишения, спуснахме се по голандските хълмове и влязохме в тунелите. Този път, когато се появихме там, овцете лежаха на земята мъртви, както и овчарите. Беше като на забавен кадър. Изведнъж започнаха да ни обстрелват. Ракети хвърчаха към нас. И в този ден Джеймс Бонд започна да вика: «Мамо! Мамо! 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 Къде си?» Подмокрих си панталоните. Този войник не беше герой, той беше дете. Коленете ми се удряха едно в друго. В същия ден един шрапнел удари Мохамед, мина през тялото му и излезе отзад. Той обели очи и падна на земята. Аз извиках: «Не! Не ти, Мохамед! Аз обещах на майка ти да те върна вкъщи жив!» Единственото, което ми дойде на ум, беше да го хвърля на гърба си и да го върна обратно. Хвърлих го на гръб, хванах краката му и се затичах. И куршумите валяха и ни удряха. Ние падахме един след друг. В същия ден, като пристигнахме до сирийската армия, сирийските войници започнаха ответен удар. Отвръщаха на огъня на израелските военни. Пуснах Мохамед на земята. Седнах там, ето така, и започнах да му говоря: «Мохамед, събуди се! Обещах на майка ти да те върна вкъщи!» Отварях му очите и го гледах в очите. «Мохамед!» Мохамед вече го нямаше. В онзи ден откриха огромни дупки в тялото му. Детето, което трябваше да спася, беше спасило моя живот.
Той пое всеки шрапнел, всеки куршум вместо мен. Какво правят децата ви днес у дома, когато сте на работа или когато вършите нещо? Когато детето затвори вратата на стаята си, какво се случва зад тази врата? Кой за кого е отговорен? Кой на кого казва какво да прави? Казвате ли на децата си какво да правят или те казват на вас какво да правите? PlayStation ли е? Или марката Дънки? Или Спонж Боб? Квадратни гащи? Тези деца разбират повече за живота, отколкото за наследството си. На място като това се връща истината за наследството. Във второ летописи се казва: ако людите ми, които се наричат с моето име, смирят себе си, да се помолят и потърсят лицето ми и се върнат от нечестивите си пътища, тогава ще послушам от небето и ще изцеля земята им. Ние трябва да воюваме с молитвите си. Голяма сила има усърдната молитва на праведния. Трябва да станем и да се молим и да направим всичко по силите си. В Библията много се говори за това. Днес чертата е поставена. Коя страна ще изберете? Когато Мойсей изпрати Исус, Навин, Халев и другите съгледвачи, той им каза: разгледайте земята, идете и ни кажете какво става там. Всички други съгледвачи дойдоха и казаха: в земята има гиганти, в земята има гиганти. Тези гиганти ще ни погълнат, вече сме изгубили битката. Вие сте в пустинята, къде ще отидете? Исус, Навин и Халев казаха: днес открихме гиганти и Бог ги предаде на нас. Ние празнуваме, защото ни очаква война. Ще ги сринем. Днес гигантът на ислямофашизма не е прекалено голям за Америка. Но Америка ще трябва да реши дали ще се заеме с гиганта или не. Америка трябва да се събуди от дрямката си и да вземе решение. Какво ще направя днес? Но аз и моят дом ще се покланяме на Господа. Това е въпрос на решение. Когато бях мюсюлманин, научих, че ако един ден се проваля или всичко се провали, аз мога да се самоубия. Имам предвид, че мога да отида и да умра за Аллах. Ще стана мъченик и всичко ще свърши. Но когато приех християнството беше нещо безкрайно различно, беше превъзходно. Ето къде вкусваш от Божията доброта. Ето къде любимият опознава възлюбената си. Бог и народът му стават ето така. Когато съпругата ми вечер заспи, аз падам по лице ето така. Небесни татко, нека да разискваме. Аз те обичам и идвам при тебе като твое дете. Просто искам да ти се покланям. Исусе, ти каза: махнете се от мен, не ви познавам. Искам да те познавам. Искам да имам взаимоотношения с теб. Искам просто да те обичам, Господи мой. И когато се поставите под Божието помазание и призовете Бога с имената Му, тогава Творецът на небето и земята идва и прегръща своето дете. Добре дошъл, детето ми! Добре дошъл, детето ми! Добре дошъл, детето ми! И веднъж вкусиш ли от Божията любов, няма да искаш да отидеш никъде. С какъвто и проблем да се сблъскваш, остави го на страна и постави го под помазанието на Бога, под Неговата милост и благодат и кажи: Татко, Твоето слово ни казва да хлопаме, да търсим и да искаме, и аз стоя пред Тебе като Твое дете. Ела и нека да разискваме. Ето какво отличава детето от войната. Оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни за събаряне на крепости. И когато станеш, облечи Божието всеоръжие и отстоявай земята си. Покажи му кой си. Току-що се върнах от Сиатъл. Бях там, за да раздавам християнски материали на мюсюлманския фестивал.
И като стигнах там, минах покрай една джамия, за да раздам подаръците. Един мъж бързаше да излезе от джамията, след като бяха свършили молитвите си. Изтича към мен и каза: „Какво ви става на вас, християните? Идваш да ме евангелизираш ли?“ Застана с лице до лицето ми, носа му до моя нос и каза: „Ние вземаме 20-25 хиляди от американците всяка година и ги обръщаме към исляма. И това е вярна статистика. Ние държим децата ви и те се обръщат към исляма.“ Каза: „Ще заплодим жените ви, ще завладеем икономиката ви и с благоволението на Аллах тази страна ни е дадена. И е само въпрос на време. Само въпрос на време.“ Този човек току-що бе излязъл от джамията. И първото нещо, което исках да направя, когато го видях, старият Камал се появи и първото нещо беше: „На болни ще полагаме ръце и те ще оздравяват!“ Хопа! Но имаше нещо по-голямо от това. И без да знам как, се предадох на Бога. Сграбчих този човек, той беше по-голям от мен, сграбчих го и казах: „Исус те обича, аз също. Исус умря за теб, за да живееш. Ако умреш днес, знаеш ли къде ще бъдеш утре?“ Човекът се отдръпна от прегръдката ми и каза: „Какво за Бога казваш?“ И започна да крещи към мен. Вижте, тези хора са обучени да правят много неща, но не са обучени как да победят любовта. Божията любов е, която побеждава целия страх. Когато страхът дойде с цялата си армия, с всички настъпващи гиганти, в Божието Слово се казва: „Боят е на Господа“. Боят е на Господа, защото боят е даден на Него и победата е твоя. Това е Божието обещание. Дойдох в Съединените американски щати, защото оцелях за разлика от много от най-добрите ми приятели. Те умряха един след друг. Аз погребах стотици. Един от тях беше брат ми. Губех ги един след друг. И си мислех, че Аллах ме пази за време като това. Давид трябва да победи Голиат. Беше Камал срещу Америка. Как побеждаваш Голиат? Трябва да минеш под него. Как става това? Днес, за учебната 2005 година, мюсюлманите откриха 45 държавни училища, 120 нови учебни ислямски програми се преподават от първи клас чак до университетите. Уахабитите лобират пред саудитското правителство, изливайки милиарди долари в Съединените американски щати. 85% от мюсюлманските джамии са собственост на уахабитите с джихадски менталитет. Днес Америка финансира повече тероризъм, от която и да е друга страна. Средствата се набират точно тук в Америка. Много пъти, когато дойдат до вратата ви, преди да си дадете долара, разберете на кого го давате. Това е думът на Господа. Тук е мястото на десятъците и даренията ви. Тогава пасторите ви могат да ги дадат на правилните места. Просто виждате някаква кампания. Спасете африканските деца. И ето давате. Може току-що да сте купили 9000 картечници. Трябва да сте мъдри като змиите, незлобливи като гълъбите. И когато дойдох в Америка, аз започнах да чукам по вратите. Имате ли нужда от нещо? Отивахме в къщите на бедните. Черните в Америка ни бяха любимите, защото направо ги закопавахме. Говорихме им за робството. Какво им е причинила Америка? Испанско говорящите, китайците. После отивахме при белите бедни. Вижте как постъпва с вас правителството. Къде е този ваш Исус? Този Божи син, за който се представя. Аллах ме изпрати днес, за да се погрижа за вашите нужди. Отивахме в училищата, университетите, системата на затворите. О, системата на затворите! Едно от най-добрите места за набиране на войни. Оттам набирахме най-добрите от най-добрите. Веднага щом излязат, ги изпращаме в лагери за нападение. Има повече от 45 лагера за нападение в Америка днес, тук на ваша територия. Обучават се под Конституцията на Съединените американски щати. Ще кажете: „Ама Камал, ти проповядваш послание на омраза. Какво ти става?“ Добре. Хубав въпрос. Кой го зададе?
Там е работата, че когато кажеш, ето какво се случва, ето какво става, чуваме, че хората се убиват в Судан, в Ливан, в Косово. Убиват християни, а също и нехристияни, евреи в Израел и на много други места. Когато Хамас убиват от Фатах и Фатах убиват от Хамас, никой мюсюлманин не направи нищо. Днес Хизбула в Южен Ливан се опитват да завладеят Ливан. Толкова много неща се случват и мюсюлманите казват, аз съм миролюбив човек, не съм направил нищо срещу Америка. Ето това трябва Америка да види. Ето това трябва да чуе. Америка очаква от вас, като ходите по улицата, да казвате, Аллах благослови Америка. Ние заставаме с Америка срещу този терористичен акт. Искаме да чуем да кажете, че обичате тази страна, че ви е грижа за нея и сте готови да умрете за нея. Всъщност, когато набраха войници и ги изпратиха в Ирак, някои казаха, не искам да замина. Вижте, няма условия. Това е Америка. Земя на свободните, дом на смелите. Ако дойдете в тази страна, сте добре дошли да живеете и да се радвате на живота, да празнувате живота и да живеете както ние живеем днес, богати. Но ако си донесете условията, ако донесете осъждението и всичко друго, моят призив днес е, върни се обратно. Върни се обратно! Върни се обратно! Върни се обратно! Върни се обратно! Милиони хора умряха за това. На 11 септември повече от 3000 невинни хора загинаха. Някой ми каза, че часовникът ми не работи. През 1985 година пътувах по един път и както си пътувах, съкратих много неща. Ходих от мисия на мисия. Карах една червена Mazda RX-7. Ротативен двигател, червен цвят, черни кожени седалки. Като пеперуда. 5. Все още имам 7 минути. 8 минути. Клиентът винаги е прав. Преживях катастрофа. Това, което се случи, беше, че някакъв човек караше пред мен. Набих спирачките и колата ми се завъртя и се оказах в другото платно. Тир с 18 гуми ме е чакал и ме прегърна. Аз изхвърчах от колата, счупих колана и паднах в кална локва на врата си. В онзи ден паднал на врата си и извиках: Аллах! Къде си? Аллах! Аз съм твоят безстрашен войн! Къде си? Точно тогава Аллах имаше алергия към калта. Не слезе. Един човек, тичайки, дойде при мен, казваше се Еди, погледна ме и каза: всичко ще е наред, брат ми отиде да настигне другата кола. Обадих се в спешното и линейката идва. Ще се погрижим за вас. Аз си помислих: какъв ли е пък този? И като погледнах нагоре към лицето му, той се усмихваше ето така. Мислех си: ах, да можех да стана на крака и да ти покажа няколко трика да изтрия тази усмивка от лицето ти. Линейката дойде и ме отведе в болницата и като пристигнах в болницата, един спешен екип ме очакваше. Доктор Стив беше главният лекар в екипа. Той беше ортопед-хирург. Той каза: разбирам, че се казвате Камал, разбирам, че нямате застраховка, разбирам, че нямате семейство, разбирам, че нямате приятели, разбирам, че нямате живот. И каза: но знаете ли какво? Ние ще се погрижим за вас и всичко ще е наред. И в мига, в който чух това, си казах: това е конспирация. Тези демони ме откриха. И когато погледнах лицето му, беше... Аз си помислих: тези хора практикуват и се присмиват на болката ми. 2 дни по-късно се събудих в болничната стая. Този път влезе доктор Джон. Доктор Джон тренира. Той е напомпан, едър, завеждащ физиотерапия. Добро утро, Камал! И виждам, че нямаш осигуровки.
Виждам, че нямаш семейство, нямаш приятели, нямаш живот, но знаеш ли какво? Ние ще се погрижим за теб. И всичко ще бъде наред. Аз си помислих, не, обречен съм. Това, което не разбирах е, че същата сутрин тези мъже са станали и са сложили въдиците на рамо. Казали са си, търсим улова на деня. И Камал беше пресният им улов същия ден. 5 дни по-късно Еди дойде да ме види и като влезе в болницата ме попита: как си, Камал? В болница съм. Как се чувстваш? В болница съм. Ще се оправиш ли? В болница съм. Защо не разбирате? И познаете кой влиза в стаята. Стив влиза и вместо да каже добро утро, Камал каза: добро утро, Еди, какво правиш тук? Той каза: този е човекът, за когото ти казах. Стив каза: не, аз ти казах за него пръв. А той каза: не, аз ти казах пръв. Аз го оперирах. Аз му помогнах да излезе от колата. Аз извиках: това не ви е състезание, осъзнайте се! Тези мъже се състезаваха. Те виждаха наградата за целта на горното призвание и се опитваха да я изискат в онзи ден. И за да стане още по-лошо, господин Мускули влиза. Заема поза и казва: добро утро, Еди! Добро утро, Стив! Аз си казвам: леле, те се познават! Не! Те се познават! Това си е чиста конспирация! Застанаха един до друг и започнаха да се прегръщат. Казваха един на друг: обичам те! Помислих си: те не само, че са християни, ами са и мекошави християни! Те се прегръщат и казват, че се обичат, а аз си мислих: махни си ръката от него, махни си ръката от него, не му казвай, че го обичаш, не го докосвай! Тези мъже станаха и казаха: Камал, лечението ти струва $64 000 и не можем да си го позволим. Ще те изведем от болницата. И започнаха да се карат кой да ме вземе в къщата си. Аз си мислех: нямам избор. Бях въгъла и Божията ръка беше на челюстта ми. Стоях там и се предадох. Стив спечели битката, защото съпругата му Синди, мисля, че ми дадоха още 8 минути. Извинете. Добре, трябва да свършвам много скоро. В резултат на това, аз се върнах у дома след 3 месеца терапия и престояване в техния дом. В същия ден паднах на колене в моя дом, в моя малък апартамент, където не съм бил от месеци. Имаше такъв слой прах. Аз имам алергия към прахосмукачките. Аз съм естествен човек, който не ползва прахосмукачка. Отварям прозореца и вятърът измита всичко. Защото това е животът на война. И като паднах на краката си, бях толкова объркан. Вдигнах ръце към небето и казах: Аллах! Аллах! Господи мой и царю мой, защо позволи да ми се случи такова нещо? Аллах, тези хора не са такива, за каквито ги мислех. Аллах, тези хора имат взаимоотношения със своя Бог. Аз също искам да имам взаимоотношения с теб. Когато се молят, казват: чух Бог да ми казва това и това. Аз искам да те чувам. Искам да чуя, че ме обичаш. И познайте какво ми каза Аллах тогава. Дума не обели. Помислих си: може би ще трябва да умра със смъртта на война, да свърша там веднага. И какво мислите се случи, когато отидох да грабна пушката си? Чух глас. И гласът каза: Камал, мюсулманинът и еврейнат и християнинът вярват в Бога на отец Авраам. Защо не дадеш шанс на Бога на отец Авраам? В мига, в който чух този глас, паднах на колене, протегнах ръцете си към небесата и извиках към Бога на отец Авраам: Боже, на отец Авраам, ако си реален, говори ми! Боже, на отец Авраам, трябва да знам дали си реален! И в същия ден вътрешните ми очи и вътрешните ми уши се отвориха. Духовният ми човек за първи път се събуди в този свят. Видях Бог
величествен в присъствието и в славата му. Дори дърветата и птиците викаха слава на името му. Казах: Боже мой, кой си ти? Той каза: аз съм, който съм. Аз казах: какво пък означава това? Той ми каза: аз съм Алфа, аз съм Омега, аз съм началото, аз съм краят, аз съм и всичко между тях. Познавам те преди да положа основите на земята, преди да се родиш. Аз те създадох и те обичах. В утробата на майка ти аз те сътворих. Каза: стани, ти си мой войн, не си техен войн. И като станах, цялото ми тяло беше непокътнато. Тялото ми беше изцелено и аз знаех, че стоях пред Бога на небето и земята, Йехова, всемогъщия Бог. Аллах и Бог Йехова не са един и същ. Не са от едно и също естество. Започнах да подскачам и да казвам: ще живея и ще умра за теб, Господи мой. А той каза: не умирай за мен. Аз вече умрях за тебе, за да можеш да живееш. Не можеш да спориш с такъв Бог. Казах му дословно: ще ги хвана за ногтите и за миглите и ще ги направя християни. А той ми каза: жетвата е изобилна, работниците са малко. Бъди мой посланик. Отпразнувах новото си положение на посланик и веднага разбрах, че има милиони посланици като вас. Ти празнуваш ли положението си на посланик? Използваш ли го днес? Първият човек, когато доведох при Господа, седеше в колата си. Видях го, че излиза от нея и изтичах към него. Всичко, което знаех, беше, че аз съм християнин, а за него нищо не знаех. Започнах да скачам и викам: аз съм християнин! Аз съм християнин! И ти трябва да станеш! Той ме погледна и каза: добре, не ме наранявай! И аз си помислих: това действа! Благодаря ви, че ми дадохте допълнително време. Бог да ви благослови. Славата е на Бога. Славата е на Бога. Славата е на Бога. Славата е на Бога. Закарая Анания е следващият, който ще ви благослови. Две важни неща. Най-напред имайте търпение. Аз съм учител, не съм проповедник и съм различен от него. И второ, вие говорите с акцент, не аз. Първо искам да започна, като благодаря на тази славна страна, която както преди, така и сега плаща с кръв за човек, като мен, да стане свободно и да говори. Ще ви разкажа моята история. Името ми е Закария Хасан Анани. То е свещеническо име в 3 различни страни – в Египет, Йордания и Ливан. Прадядо ми е дошъл от Египет като имам. Имамът е най-висшият духовен пост в исляма. Бил изпратен в Ливан и така станал лидер в една джамия. Дядо ми станал имам в друга област, където аз съм се родил, в Бейрут. Баща ми наруши традицията. Той се занимаваше с жени, беше алкохолик, всичко друго, но не и свят човек. И така те заложиха на мен да продължа да нося факела, да бъда следващият имам в семейството. Записаха ме в ислямско училище още на 3-годишна възраст. Четяха ми Корана, молеха се, вършиха всичко необходимо, за да може малкото дете да порасне и да стане силен мъж. Освен това, на 13 годишна възраст Бог ме беше благословил със здраво тяло.
Бях почти 90 кг мускули и бях много, много силен. Сега съм диабетик и треперя. Но благодаря на Бога. По това време бях истински бунтовник. Войните на ОП маршируваха по улиците. И по убеждение, следствие на моето възпитание, аз изгарях от желание да бъда като тези войни. Исках да ходя и да се бия и накрая да нося черепите на враговете си, с които да удрям по небесните порти, да ги хвърля пред трона на Бог и Аллах да каже: ето моята награда. Така се записах във военните части. Това бяха малки военни части, създадени от Организацията за освобождение на Палестина. Това беше приемливо за семейството ми, защото според ислямската доктрина само войнат, който умре на бойното поле, ще влезе в небето и семейството му трябва да бъде уважавано със страх и почит. И така бях вече на улицата, когато бях на 13. Първият човек убих на 14 години и отпразнуваха, че съм станал мъж. Този живот, този вид обучение, този суров живот, крайна сметка, с цялото кръвопролитие и всичко друго, както и страданието, те води в един от двата пътя. Или ще те превърне в лунатик, съвсем ще откачиш. Посветен мюсюлманин като хората, които събориха колите, или ревността ти ще изчезне и не ти остава нищо друго. Превръща се в машина за убиване. В моя случай, ревността, религиозната ревност, изчезна за няколко месеца и не остана нищо, освен една машина за убиване. Този вид убиване те кара да стигнеш до там, че животът вече не означава нищо за теб. Нито твоя, нито на другите. Ще го илюстрирам с една история. Веднъж доведоха един много религиозен човек в моята група. Той започна да чука на вратата ни за молитвата в 3 часа сутринта. Аз отидох в кухнята при него на следващия ден, прегърнах го, това е много дружелюбно, и му казах: не ме буди в 3 часа сутринта. Не искам да идвам на молитва в 3 сутринта. Той ме погледна сериозно и ми каза: моето задължение е да дойда и да те събудя, а от теб зависи дали ще дойдеш на молитвата или не. Аз го погледнах много предизвикателно и му казах: ако дойдеш да чукаш на вратата ми в 3 сутринта, ще те застрелям. Той почука на вратата ми отново в 3 сутринта. Аз извадих моя 9 мм пистолет, погледнах към вратата, прицелих се, стрелях през вратата, застрелях го и пак заспах. Проста работа. И така животът ми продължи. Много лошо. Така живеех с мисълта, че съм доволен. Бях приел и силно вярвах, че никога, ама никога няма да доживея до 18-20 години. Ще бъда убит преди това. Затова, след като повярвах, цели 2 години трябваха мисионерът да ме научи да се храня с 2 ръце на масата. Тъй като винаги се хранех с едната ръка на масата, а другата на коленете ми, където държах пистолета си. Оставаха ми 2 месеца да навърша 17 години. Един ден целият ми полк го нямаше. И тъй като ми доскоча, реших да отида на кино, където или ще гледам някой хубав филм, или ще участвам в някой хубав бой. Отидох в едно кино с 300 места. Имаше само един възрастен човек и филмът беше тъп. Тръгнах си. Трябваше да завия наляво, за да се кача на автобуса, който отиваше в моя квартал. А завих надясно. И там наъгъла имаше тълпа от хора и аз си казах: има бой. И хукнах натам. На няколко крачки стоеше американец и говореше с някакъв човек. Казах си: американец! Вижте, аз бях обучен и подготвен да се боря и да убивам евреите и да мразя американците. Аз се обърнах, за да продължа, а този американец, който беше мисионер баптист от Южните щати, ми каза с йордански акцент, който познавам много добре. Каза ми: Исус Христос ще ти даде нова надежда, ще ти даде живот, ще ти даде спасение. Аз седях там и си мислех: кой е този Исус? Той използва арабската дума за Исус, Йесуа, която не бях чувал досега.
Моята майка има католически произход. През 1975 водех моите мъже по улиците на Бейрут да се бият с християните. Затова знаех, че християните съществуват. Но кой е този Йесуа? Има ли друг живот? Има ли спасение? Има ли нова надежда? Реших да попитам този човек. Той най-вероятно знае за какво говори. Аз застанах там и когато той свърши, си тръгваше. Другите си бяха тръгнали. Той се обръщаше за да си тръгне, а аз надигнах гласа си и казах: вярваш ли в това, което казваш? Той каза: да, иначе нямаше да го каже. Казах: добре, хубаво, давай, обясни го. Човекът се опита да обясни. Аз казах: чакай малко. Аз мога да ти докажа, че твоят Бог, твоят Христос за мен не съществува. Или поне в моя живот. Той каза: добре, продължавай. Аз се сетих за едно събитие, което преживях няколко месеца преди да срещна този човек. Връщах се от бойното поле с двама войни. Едно момче и едно момиче. И попаднахме в засада. При засада всеки бяга за живота си. Бях се скрил за скалите и момичето беше до мен, а момчето го нямаше. Погледнах, за да видя колко души ни нападаха и къде е момчето. Беше изостанал от нас насред пътя, ранен, но все още жив. Момичето реши да му помогне, но аз отказах. Тя ме погледна много странно. Никога няма да забравя този поглед. Грабна картечницата си, прескочи скалите, тръгна към раненото момче, като стреляше и викаше. Протегна се и го сграбчи за рамото. Вдигна го и тръгна назад, като продължаваше да стреля и да вика. Помислих си, че ще съм животно, ако не направя нещо, за да помогна. Направих същото. Скочих, тръгнах, стрелях, виках, протегнах се, сграбчих го, вдигнах го и тръгнах назад. И само няколко крачки преди да стигнем зад скалите, момичето се търколи върху мен. Аз се хванах заедно с другото момче и ги избутах зад скалите. Момичето започна да мига много бързо и устата й беше широко отворена. Когато откопчах якито й, от лявата страна имаше рана, голяма колкото моя юмрук. Знаех, че е в огромна агония. Най-хладнокръвно вдигнах пистолета и я застрелях. Чак тогава се осъзнах. Вдигнах нейната картечница заедно с моята. Скочих над скалите, тръгнах към другите, като стрелях и виках, направо полудях. Какво се случи? Противно на всякакво военно обучение, хората от засадата стояха до мини. Един от моите куршуми оцели една мина, която уби много от тях и изпрати няколко шрапнела в челото ми. По-късно се събудих в болницата. Попитах мисионера: слушай, ако твоят Христос беше там и беше справедлив, защо момичето трябваше да умре, след като аз отказах да помогна? Той ме погледна и ми зададе един въпрос, който направо ме разтърси. Каза: защо не умря? Защо се завърна жив? И за няколко секунди си припомних всичките пъти, в които аз бях единственият оцелял. Ранен, смазан, но жив. Казах: не искам повече да говоря с този мъж. Обърнах се и си тръгнах. Той обаче беше много мъдър ловец на души. Мъдър рибар. Хукна след мен, протегна ръка над рамото ми с визитката си и каза: вземи и обади ми се, когато пожелаеш. Дори не се и обърнах. Взех я, сложих я в джоба си и поех към вкъщи. Това е голяма обида в тази страна. Между другото, какво мислите? Същата нощ гигантът в мен отказа да заспи. Седнах на ръба на леглото си, с глава между ръцете ми и сякаш чувах бим-бам, бим-бам. Не можех да заспя. На другия ден тръгнах на работа. Работех на почасова работа и много ми харесваше. Това беше печатница. Позволяваха ми да чета. Застанах пред машината, гледах я, тя се беше задръстила и спряла, а аз не виждах нищо. Мъжът пред мен дойде и ме удари по рамото, за да ме свести. Ядосах се, изтичах до вкъщи, взех си пистолета и се върнах. Изкачих първото стълбище и преди да изкача второто стълбище и да вляза, спрях по средата и си казах: добре, Зак, какво ще направиш? Ще застреляш този човек, той ще падне и кръвта му ще покрие земята. Ти си видял достатъчно кръв в живота си. Върни се, обади се на мисионера, имаш номера в джоба си и се успокой. Така и направих. Обадих се и първото нещо, което му казах, беше: слушай, имам пистолет и мога да убия някого, ако не говориш. Човекът подскочи и заговори веднага. Той говори
говори и когато каза, че Исус Христос е умрял за мен, аз избухнах в сълзи. Не знам защо. Ако някой ме попита защо, ще му кажа, че наистина не знам. Но плаках много. Човекът ми каза: остави този пистолет и ела при мен. Каза къде да отида. Отидох, оставих пистолета си при един познат и отидох направо в къщата му. Там той ме чакаше заедно с друг вярващ, ливанец. Седнахме и говорихме. Изведнъж този вярващ ливанец донесе един нов завет и каза: ще ни благословиш ли, като прочетеш нещо? Аз взех книгата, отворих я и първото изречение, което прочетох, беше: елате при мен всички, които сте утрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Паднах на колене и се молех с една молитва, която никога няма да забравя. 35 години съм с Господа и не съм ме забравил. Казах му: Исусе, не те познавам. Не съм те срещал. Не съм чувал за теб. Сега за първи път някой ми казва за теб. За първи път чувам за теб. Аз съм много лошо момче. Мамел съм, лъгал съм, крал съм, прелюбодействал съм, дори съм убивал човешки същества. Всичко, което може да се нарече грях, съм го вършил и не мисля, че някога бих могъл да бъда добро момче. Но ти обещавам едно нещо. Ще се опитам. Ти ми помогни. Промени ме. Предавам сърцето и душата си на теб. След като се помолих с тази молитва, излязох, взех си пистолета, отидох при най-добрия си приятел от много години, брега на морето. Западната граница на Ливан е Средиземно море. Ние имаме най-дългия морски бряг. Когато се чувствах депресиран, тъжен или под голям натиск, аз ходех и сядах на брега на морето. Говорех на морето за малко и слушах шума на вълните с часове. В онзи ден направих точно това. Взех си пистолета, отидох на морския бряг, разхождах се и си мислех: кажи ми, какво се случва толкова бързо и драматично за по-малко 24 часа? Срещнах този човек, молих се, станах християнин, Боже мой! Главата ми натежа. Аз се обърнах и видях, че все още държа пистолета си. С един поглед разбрах, че това е зло, което вече не искам, и го хвърлих в морето. От този миг нататък бях свободен човек. Там, откъдето произхождам, животът е суров. Има разкъсана плът, счупени кости, кръв, дори смърт. Всичко това беше за мен като да мина през вратата или като да изпия чаша кафе. Този суров живот не означаваше нищо за мен. Не беше никакъв проблем. И може би заради това аз имах смелостта да кажа на семейството ми още на другия ден, че съм станал християнин. Явно съм го казал по много убедителен начин, защото баща ми взе малката Библия, която ми беше дал мисионерът, от ръката ми накъса я, удари ми 3 шамара и отскочи назад. Аз най-спокойно, повярвайте ми, аз бях воин, бих убил много лесно някого, но погледнах към баща ми толкова спокойно и казах: виж, можеш да ми скъсаш Библията или да ме набиеш, но това няма да промени нищо. Християнинът е християнин.